Така, Renault Scenic, дай съобщение, check fuel injection. След направена диагностика даде грешка P253F нещо си, което е разреждане на маслото на двигателя. Така, колата си кара предимно градско, това е настрана колата, да не кажа почти винаги градско, така че най-вероятно проблема е задръстен на DPF. Затова пуснахме регенерация, принудителна регенерация, тъй като колата най-вероятно е правила постоянно регенерации, за да отчете това съобщение. Регенерацията е пускане на повече гориво и по този начин се случва да влезе гориво в маслото, затова отчита тази грешка. Правим регенерация, в момента колата е на 91% от регенерацията, както виждаме. Температурата на филтъра е 638 градуса. Винаги прави регенерацията на около 80 градуса охладителна течност. В началото вдигаше обороти на 3000, в момента ги кара около 2000 и от тогава започна вдигането на температурата. Значи в момента вкарва повече гориво, за да може да прочисти филтъра. Ще видим дали ще се получат нещата. След като завърши регенерацията, е хубаво да сменим и маслото, защото при проверка на маслото нивото не беше вдигнало, но имаше аромат на нафта. Така че след тази регенерация сменяме маслото и филтрите, изчистваме грешките и ще видим дали сме успели да постигнем ефекта.